Истината е, че към момента ситуацията е сравнително спокойна. Да, ние сме в началото на вълна. Няма никаква изненада в това, защото тя не започна от България, тя започна от Китай, след това обхвана Западна Европа, Южна Европа и сега е при нас. Ще продължи ли? Да, ще продължи. До какви висоти ще стигне, никой не може да каже, но съдейки от това, което се случва в западните страни, можем да очакваме. Аз мисля, че видях някъде, че директора на Центъра по заразни и паразитни болести е направила една прогноза, професор Христова. Съгласен съм с нея. Вероятно, някъде в началото на август ще достигнем максимални стойности. Можем ли да направим нещо, кой знае какво? Нека да бъдем реалисти. При въздушно-капкова инфекция, особено омикрон BA4, BA5, който е 30 пъти по-заразен от обикновения омикрон, каквито и да е мерки, не могат да спрат разпространението. Те могат да намалят темп. И това е към което ние се стремим. Носенето на маски и без каквито и да е задължителни мерки, без закони, без заповеди, без полицай за всеки един, човек може да носи маска там, където прецени, че му е необходимо. Във всяко едно затворено помещение, във всяко място с повече хора. Това, което ще направим още днес с писмо от министъра на здравеопазването, е да разпоредим на директорите на регионалните здравни инспекции, поне в най-големите и най-засегнатите градове, които за момента са София, Бургас и Варна, това да бъде направено с тяхно предписание в лечебните заведения. Считаме, че на този етап това е достатъчно. То е горе-долу отговарящо на мерките, които и колегите в другите страни предприемат. И пак казвам, всеки, който се чувства засегнат, може да приеме тая мярка. Заедно с другите две, които не са отпадали. И дистанцията, и дезинфекцията са абсолютно добри, лесно изпълними мерки, които всеки може да прилага и без какъвто и да е задължителен характер.